аз се съмнявам и аз се колебая дали ще успея. Какво ми пречи? Какво ме спира? Усещам аз някакъв саботаж. Ето, преди 1 година започвам един курс. И не го довърших. Преди 2 месеца започнах още един курс, за да надградя в професионалната си област и просто го зарязах. Защо именно тези саботажи? Защо другите успяват, а аз не успявам? Защо е тази цикличност на тези провали в моя живот? Ето това са въпросите, които дойдоха през последните няколко месеца хора при мен за консултация, за срещи и ми потърсиха като специалист по ментална терапия. Ако това е интересно за теб, остани до края на видеото, за да научиш малко повече знания, малко повече информация и да улесниш своя живот. И така, нека да се представя. Аз съм Мариана Енева, част от екипа специалисти, експерт по ментална терапия и ти помагам да се справиш с тези саботажи, с тези притеснения и да бъдеш малко по-щастлив днес. И така, какво ни пречи и какво ни спира, за да имаме успех? Аз ще разгледам някъде към 4-5 важни фактора. Първият фактор, това е страх от провал, страх от грешка. Втория, страх от хорското мнение. Третото, което ни спира, това е много ясно изразен, т.е. фокусиран план, цел и съответните действия. Какво ни пречи, какво ни саботира? Липсата на подкрепяща среда. Именно тук, сега, аз ще акцентирам какво ни пречи, какво ни саботира, ниската самооценка, т.е. ниската вяра. И когато ниската вяра в самите себе си, и когато включим и самокритиката, но тази силна самокритика, така наречената разрушаваща самокритика, това поражда още повече съмнение, още повече колебания, неприемане на себе си и съответните емоционални състояния. Аз съм неразбрана, аз съм неоценена, аз съм неподкрепена, аз съм незначима, аз съм непризната, аз съм незачитана, аз съм слаба, аз съм ненужна, аз не съм достатъчно добра. Ето тук влиза, когато човек започва да се сравнява с другия. И една дама каза, аз не съм достатъчно слаба, аз не съм достатъчно млада, аз не съм достатъчно добра да използвам самите термини в разговора си. И как можем да се справим? Първата крачка е осъзнаването. Откъде идва този страх от провал? Страх от грешки. Всеки греши. Аз греша. Всички грешим. Да вземем пример Нютон. За да създаде своите закони, той е правил хиляди опити и хиляди грешки. Нормално е да се греши. Грешката е урок. Да, запомни. Няма грешки. Има опит. Как да се справим с страха от хорското мнение? Запомни. Нямате нужда някой да ви оцени. Нямате нужда някой да ви оцени. Вие сте достатъчно добри. Вие имате достатъчно вътрешен потенциал. И е напълно естествено и напълно нормално това, че не може да се харесате на всички. Хората ще говорят, хората ще ви осъждат, хората ще ви съдят, хората ще ви критикуват. Ще ви критикуват за това,
че действате. Ще ви критикуват за това, че не действате. Ще ви критикуват, ще ви сравняват и това е съвсем нормално. Даже всеки един човек го прави постоянно. Замисли се. В зависимост от много фактори и от ценностната система, но всеки човек, това е заложено в човешката природа. Ние като хора във всеки един момент притегляме, оценяме, сравняваме кой какво прави, къде сме, как сме. И да, хората постоянно ще ви критикуват. И го правят. Без значение какво правите или нищо не правите. Това просто е част от човешката същност. Обаче искам да подчертая и да имате това знание и да го използвате. Че това, какво хората мислят за вас, няма нищо общо с реално това, какво сте вие всъщност. Всеки един човек ви оценя според неговите виждания, според неговите убеждения, неговите вярвания, неговия опит в живота, през нещата, които той е минал, през неговата оценка, през неговия свят, през неговите очила. Но това не означава, че това сте вие. Едни ще ви харесват, други няма да ви харесват. И още. Крачката е да осъзнаете този страх. Тези отрицателни емоции, както казах, страх от провал, страх от грешка, страх от горското мнение. Откъде идват всъщност? А те идват от тези модели на поведение още от детството. Тези емоционални състояния, както аз споделих. Аз съм неразбрана. Аз съм незначима. Аз съм непризната. Аз съм незачитана. И всичките тези емоционални състояния са дошли от съответните ситуации. А тук на помощ идва именно методите на менталната терапия. Това са много лесни методи. И самите срещи, самите сеанси се осъществяват онлайн. По този начин се спестява времето и тези дълги кабинетни чакания. Защо всъщност тези емоции? Защото всяка емоция е дошла от определена ситуация. А аз като менталист започваме и работим върху определените ситуации и върху определените емоции. Емоциите са тези, които предизвикват и съответните действия. Да. Емоциите са това, което определя твоите действия и твоето настояще в момента. Дали ще бъдеш тук или тук. Дали ще имаш своите успехи, своята реализация. А това влияе дори и в взаимоотношенията в твоя живот. С колеги, с любимите си хора. Именно тук се акцентира с тези лесни подходи на менталната терапия. Да, има много информация. Разгледай видеята. Ако искаш и ти да подобриш, най-общо казано, своето емоционално здраве, ако искаш да се справиш с тези саботажи, с тези отрицателни емоции, с тези вирусни програми, просто заяви своя час за среща. Ако искаш и да подобриш своето физическо здраве, да, тук е възможно, защото всичко е свързано. Емоционалното и физическото здраве е едно цяло. Между другото, също може да се включиш и в безплатното обучение, за да получиш още повече информация. Това е, което исках да споделя. Вземи именно това, което на теб ти харесва. Именно тези важни 5 фактора. Какво ни пречи, какво ни саботира. И
вече нещата зависят от теб, както каза. Необходимо е действие. Свършиш се с мен за една среща и на самата среща и в самия разговор ще получиш отговори на много въпроси. Това е. Вземи тази информация и улесни своя живот. Спокоен ден от мен.